Здравейте! Вие сте с Владко 008, Инсанито Антме и Коде 25. Какво правите, или боксери? Сега, ние ще дам... Сега в момента рекламираме един... Не го рекламираме, просто си правим клип на оцеляването. Ще го рекламираме и там. Искаме да им дадат някакъв ранг. Да, ранг. Ютубър или... Какво дадат? Абе, лаваджия. Лаваджия. А какво дадат? Сега, значи... Джим Холма. Да, Холм. Стъклата. Сега искам да кажа, че се намирам в Ironcraft. Ще дам IP в описанието на клипа. Много хубав сървър, без никакъв лаг. Евентови има от 7 и 12. 12. В 12 по-често го фащаме. Значи, Хора, хубаво си. да. Ето и ние къщата. Насред... Каква дупка е? Къщата е насред вода. Чакай да викаем на дъкайки си здрасти на YouTube. Какво викаш? Чакай, някакъв ми прати, ще му приема. Ще приема в клипа. Бираш. О, не. Бираш. Той вече с дъма броня. Нали? О, той раздай и поки. Гладни ясно. Мерси. Ама не са от хубавите енчант. Да не ти пука. Имам 20. Анди, може ли 5? Холаре, дръж. Абе, той сваля разни букуси. Аз ще му дам една работна маса. Малко повече да, 7. Владо ти хвана. Той не съм. Той ма и тази сега и другата стая. Да, той ни другата стая. И какво да кажа? Така. Анди? Да. Какво става? Кой взял тортите? Без торти сме. Нищо, ще сложим после пак. Сега. С брада са ни готова е вода. Не знам. Готова е. Нещо се чу. Сега някой затвори. Гого, тук ли си? Не, го затвори. Енсането затвори. А пък аз и Евко 25 сме тук. Обаче... Не знам. Обаче, сори за... С много гаден глас... Бебешки глас се чувам, защото микрофона ми е нов и още нямам никакви настройки. То наистина ми е нов. Днеска го взех. Какво бе? Ко пишеш бе? Той Инсанито пише. Връзката бъгна. Аре. Той яко бъгна вода. Аз взема овката. Да, връзката яко бъгна. Идвам на падлука. Владо? Чакай малко. Да, кажи. После да се отключи български. Не, аз съм баннат.
Оф, чакай, че сега не мога да го измисля. Седя тук като някой прос. Всяко да го измисля. Ако звъниш, обаче ще звъня. Не, няма спирам клипа. Ще го оставя тъй. Ама... Оф, тук си една стъкла, човек. Нали? А пък няма. Само да ви кажа, клипа го снимаме на... То с май още нещо ще дава. Бъриш. Не бе, аз го теле... Чакай сега, ако даде да ме чуе. Още да. Какво? Мерси. Точно го е по-ки да дава. Ама той за какво ги дава, бе? Не знам, той да иска да живее с нас. Какво викаш? Анди, какво викаш? Какво? Сега го прави. Аре, бе. Давай. То тук всички събираме. Аз имам един стак и 60,5. Аз имам 45 ябълки. Не, 44. Аз имам един стак и толкова. Един стак и 30. Така мята, че кажеш. Аз имам един стак и 45. Още. Дай. Аре. Мятай. Мир. Опа, мир. Де отида го? Давай, сега ти да го изкърцим, то е... Аре, напий 5, после да го убием. Аре. Малко да се пошегуваме и после да му върнем айтемите. Аре, хубаво. От една тръстика става. Аз сега слагам още една тръстика. Вада, колко и пълки имаше? Ало. Ще добавя Андито. Пусна камерата. Тейле. Въобще не забравя. Може ли? Състоиш, прекратя клипа и довиждане от мене. Това беше първи епизод. Втория ще го направим малко по-късно, защото нещо се прецака. Аре, бай. Бай! И от мене.